Сега, след като вече приключихме с темата за сърдечно-съдовите заболявания, се обърнем към една така доста щекотлива тема, темата за фибрите и за здравето на нашите черва. Обикновено, като си построим къща и си поканим гости, обичаме да им показваме хола, спалнята, кухнята, но понякога забравяме да покажем къде е тоалетната. Но тя е много важна, защото ако тоалетната ни не е в ред, цялата къща не е в ред. И тук ще поговорим малко и за фибрите. И затова тези теми са много свързани. Преди около 200 години зърнените храни са се произвеждали в тяхното естествено състояние и, например, житото, ето това е едно житно зърно, се е смило в каменни мелници и брашното се е превръщало в хляб, така както е. След това обаче много хора са престанали да живеят от храната, която сами се произвеждат. Много хора са имали вече такава офис работа и се е наложило някоя част от хляба и брашното да се продават в магазини. И тогава метода на смилане на брашното се е променил. Зърното има три основни елемента. Това е обвивката, там където са фибрите, целулозата. Това е зародиша, който съдържа много мазнини, които са необходими на този зародиш да се превърне в едно житно растение. И така наречения ендосперм или така наречената скорбяла. Това е от което се получава белият хляб. Има също и малко коса, която аз нямам. Но, когато са мелели брашно с течение на хилядолетия, те са използвали цялото зърно. Но когато са започнали да продават брашно в магазините, са открили, че присъствието на зародиша прави брашното да не става годно за употреба след известно време, тъй като започва да мирише на гранясово. И затова са решили да го махнат, за да може брашното да стои в магазините така достатъчно дълго, за да се продаде. И мелниците са се променили, като сега зърната минават между едни валове, по които този зародиш полепва, тъй като е мазничък. И след това с едни ножове този зародиш се изчиства и може да се продава отделно. В някои страни той се продава, други го дават на животните, а трети си го ядат. Това, което остава, са трицата и бялото брашно, скорбялата. Те също се разделят с един вентилатор. Триците отхвърчават на една страна и това, което се сипе, е едно чисто хубаво, в кавички, бяло брашно, от което правят хляб. А за тия, които искат да похарчат малко повече пари да си купят здравословен хляб, те връщат обратно една част от триците и казват, това е пълнозърнест хляб. Това е, което се прави в днешната индустрия с цел по-високи печалби, с по-малко разходи. Но когато този процес на рафиниране е завършен, имаме намаляване на витамините от групата B от 60 до 86%, намаляване на желязото с 84%, намаляване на калция с 50%, цинка 71%, манган 72%, и 90% от фибрите. Тези 90% от фибрите, някои хора мислят, че те просто не са необходими. Защото фибрите в голямата си част, те влизат и излизат от нашето тяло, така или иначе, щом влизат и излизат, ние май можем и без тях. Но сега ще се опитам да ви убедя, че всъщност това не е така. Фибри
има само в растенията. Независимо колко е твърда една пържола или един кокъл, те нямат фибри. И те са няколко вида. Преди много години се считаше, че има само целулоза. По-късно се оказа, че са два типа, разтворими и неразтворими, а сега са вече толкова много, че са разделени в 6 различни категории. Зърнените храни и техните трици съдържат така наречената целулоза, която образува клетъчната стена. Говорихме за това в предишната лекция. Имаме лигнини. Лигнините са едни по-дървени такива фибри, които също се съдържат в зърнените храни. Имаме една така наречена хемицелулоза, която има един циментова консистенция. Те също в най-голямата си част се намират в зърнените храни. Имаме едни такива пектини. Ако сте чували за тях, има ги много в ябълките и най-различни други плодове. Те са тези, които поемат излишната вода в червата и набъбват. Имаме също едни такива фибри, които като се намокрят, стават като едно желе. Тях ги има в бобовите растения и в зърнените храни. А в семената имаме едни много вискозни, много течни фибри, които по-късно ще видим за какво могат да се използват. Целулозата, най-популярната фибра, се използва за същите неща, за които използваме четката в тоалетната. Независимо колко много вода използваме в тоалетната, понякога ни се налага да използваме и четката, за да изчистим това, което се е налепило. Целулозата предпазва от дивертикулоза. По-късно ще стане дума и за това заболяване и как точно то се образува. Целулозата предпазва от задържане на фекални маси от вътрешната страна на дебелото черво. То е едно много често състояние, което не е непременно болест, но то е майка на много болести. И много от нас имат такива задържани фекални маси, които са там в продължение на 10, 20, 30, 40 години. Независимо от това дали се изхождаме по 1, 2, 3 или 4 пъти на ден, те се остават там. Те предизвикват едно местно възпаление, убиват добрите бактерии, почват да произвеждат лоши бактерии, които се размножават. И това хронично възпаление може да доведе до различни алергии, инфекции, дори до ракови заболявания, особено на дебелото черво. В края на тази беседа ще ви обясня как да се избавим от тези натрупани фекални маси. Те са причина да имаме апендицит. Когато ви оперират от апендицит, предполагам много от вас, включително и аз, сме оперирани от апендицит, хирурга ни маха апендицита, но не ни казва защо имаме апендицит. А това е именно причината. Натрупани фекални маси, които предизвикват едно местно възпаление, което в един момент обхваща цялата коремна кухина и ако човека не се оперира, той може да умре. Съответно, по същия начин се образуват и хемороидите, така че целулозата ни предпазва и от тях. Лигнините са едни много добри антиоксиданти. Когато в храната се съдържа холестерол, те го фиксират и го изнасят от организма, като един камион с боклук. Дори този холестерол, който се произвежда от черния дроб, който се излъчва с жлъчката, той не се абсорбира, тъй като лигнините го поемат оттам. Лигнините също предпазват от рак. Рак на стомаха, на костите и на кожата. Лигнините забавят абсорбцията на глюкозата в червата и по този начин се използват за предпазване от диабет, дори и за лекуването на диабет. Лигнините помагат да се горят мазнините и да
отслабнем. Те убиват вирусите, те са едни много добри антикоагуланти, които ни предпазват от съсирване на кръвта и те са едни много добри лекарства против екзема и други алергични заболявания. Хемицелулозата е фибра, която може да набъбва до 8 пъти, когато се напои с вода. По този начин нашите фекалии стават едни мекички и мокрички. Те ги правят по-големи и по този начин се увеличава скоростта, с която те се движат, така че не им остава достатъчно време тези токсини, които те носят, да се реабсорбират обратно в кръвта. Ще поговорим за това след малко. Това е един много кратък списък за колко са добри пектините. Те са добри за толкова много неща, че само за тях може да изнесем една отделна лекция. Но намаляват холестерола, намаляват кръвната захар, предпазват и лекуват язва на стомаха и 12-пръстника и на червата, лекуват така наречения гастроесофагиален рефлукс, или другото му име е киселините. Те извличат живака от организма, този, който е в нашите пломби. Те намаляват риска от рак на стомаха и на дебелото черво. С тях може да се лекуват ранички по устата, като афти, и с тях може да се лекува радиационна болест, лъчева болест. Тези смолистите фибри са тези, които се превръщат в едно желе. Те са като машинното масло, което се използва в двигателя на колата. Между буталото и цилиндъра ние имаме нужда от една смазка, така че буталото и цилиндъра да не се нараняват едно от друго. Те също задържат много голямо количество вода, което значи, че когато едем храна богата на фибри, трябва също да поемем огромни количества вода, но за това ще стане дума след малко. Те обмазват хранопровода, стомаха и червата и ги предпазват от повреждане. Те подсушават, когато имаме много вода в червата. Те са много добри антисептици, т.е. те убиват бактерии, те стимулират нашата имунна система и са също много мощни антиоксиданти. Тези лигавите фибри, не знам как по-добре да преведа тази дума, са тези, които също покриват и предпазват стомаха и червата от различни видове повреждане, механично или химическо. Можем да ги групираме в три групи. Тези, които задържат повече вода и увеличават обема на нашите фекалии, тези, които се използват за смазване и образуват гел, и тези, които предизвикват една полезна ферментация. Не всички ферментации са непременно лоши. Ще стане дума за това съвсем след малко. Но те са тези, които хранят нашите добри бактерии. Когато се храним с такива фибри, особено тези, които са по-водно разтворими, нашите добри бактерии ги изяждат и замяна на това произвеждат едни масни киселини, които са с много къси вериги, така наречените на английски short chain fatty acids, които са много добра храна за мозъка и за нашата имунна система. Един от хората, които са допринесли най-много за нашето разбиране за фибрите, това е доктор Денис Бъркет. Той е бил хирург в Лондон
И всеки ден е оперирал апендицити, жлъчки и други такива неща. И решил да допринесе за развитието на Африка и е заминал да лекува хората в Африка, като се надявал, че точно това, което е правил в Лондон, това ще прави и в Африка. Средно той е казал, че на ден е оперирал, премахвал 2 жлъчни мехура в Лондон. Но за всичките 20 години, които той е преживял в Африка, той е премахнал точно 2 жлъчни мехура. И той се е учудил, защо така тия хора нямат холецистит, нямат камъни в жлъчките, нямат възпаления. И открил, че те не само жлъчни камъни нямат, ами нямат хемороиди. Нямат рак на дебелото черво, нямат хернии, нямат запек, нямат сърдечно-съдови заболявания. И се е обърнал към това, с какво те се хранят и как това е различно от това, с което се хранят хората в Европа. По това време в Европа месото е било много на мода да се яде. Също така много е било модерно да се ядат неща, които са направени с захар. И той е направил сравнение. В Африка какво ядат хората? Бобови култури, пълнозърнести зърнени храни, зелки, кореноплодни, плодове и зеленчуци, така както идват направо от природата, без да бъдат преработени, дори без да бъдат много добре измити, както ние ги мием. След това той е открил нещо различно. Африканското ако. Което е било много различно от акото в Великобритания. Било голямо, мокро и меко. Докато в Великобритания аките били по 150-200 грама, аките в Африка били по 6-7-800 грама. Ако някой ден решите да си претеглите акото, може да се претеглите преди и след употреба на тоалетната. И ще видите колко ви е разликата. Но той решил да се направи един друг експеримент. Той решил да провери колко време минава от това, когато храната влезе в устата, до това, когато излиза от другия край. Той дал на неговите приятели едни червени такива боровинки и им казал: сега искам да ги изядете и когато акото стане червено, да дойдете да ми кажете. И очаквал, че както в Англия ще отнеме 4-5 дни. Обаче още на другия ден хората дошли: докторе, докторе, имаме го. С което той разбрал, че времето за преминаване е също много важно за нашето здраве. Ние може да си направим същия експеримент, като ядем, например, червено цвекло. И трябва да се вградим в африканските рамки от 24 до 36 часа. Ние трябва да го видим. Ако ни отнеме 4-5 дни, значи сме като неговите пациенти от Лондон, на които им е вадил апендиксите и жлъчните мехури. Къде се намират фибрите? Естествено ги има в зеленолистните зеленчуци, в пълнозърнестите зърнени храни, в бобовите растения, в всички зеленчуци, във всички плодове. И естествено, те много помагат да се намали нашето тегло, тъй като те запълват стомаха, без да ни дават прекалено много калории. Те ни създават едно чувство за ситост и те премахват излишната мазнина, която се намира в храната и я изнасят така както буклукчиите изнасят нашия буклук.
Какъв е ефекта, който произвеждат фибрите върху нашето дебело черво? Когато човек се храни с много фибри и поема достатъчно вода и е физически активен, тогава аките са големи, меки и влажни. А когато човек се храни с храна бедна на фибри, когато не пие достатъчно вода, когато не е физически активен, доктор Бъркит ги нарича заешки люспи. Много е трудно те да бъдат елиминирани от организма, защото са малки и червото става спастично. Т.е. то започва да упражнява излишна мускулна енергия. Червата имат няколко вида мускули, напречни и надвъжни, но този спазъм много често предизвиква един спазъм също и на стомаха. Така се увеличава налягането в коремната кухина и това улеснява стомашния сок, заедно с стомашната солна киселина, да се върне обратно и да ни направи така наречения рефлукс или да получим киселини, казано по-простичко. Но не е само това. Това налягане, което се упражнява, води до образуването на ето тези мънички турбички, които се наричат дивертикули. Там, когато влезе акото, няма как да излезе. То започва да се разлага на един процес на гниене, който може да продължава през целия наш живот. Много често, понеже тук червото е разпънато, то става тънко и пропускливо. Тогава токсичните отпадъци, заедно с бактерии, вируси, гъбички, паразити, те преминават през това разтегнато черво и се връщат обратно в кръвоносната ни система. И това е една, може би, най-честата причина за едни хронични синузити. Много хора непрекъснато ходят при доктора за поредната доза антибиотици, защото имат синузит или болно гърло, или възпалено ухо, без да си дават сметка откъде в крайна сметка идват тези заболявания. При мен така е практика, когато проверя човека дали има така чувствителни синуси и се окаже, че ги има, или пък някой просто ми каже, че има синузит и 2-3 пъти в годината ходи на доктор да пие антибиотици, автоматично му казвам, че най-вероятно ти имаш проблеми с дебелото черво. И почти винаги се оказвам прав. Ето това е болестта дивертикулоза, която се причинява от малки, твърди и сухи аки. Та се появява в повърхността на дебелото черво, което е 100 пъти по-голяма от повърхността на нашата кожа. До 40 години много рядко някой може да развие дивертикулоза, но когато станем на 60, 1/3 от нас вече я имат. А ако доживеем до 85, 2/3 от нас вече със сигурност имат дивертикулоза. Като казвам нас, говоря за населението на България. Тези, които сме тук, смятам, че няма да ги развием, ако до сега не сме ги развили. А ще поговорим малко и за това, дори ако имаме дивертикулоза, какво да правим. Така, изчислено е, че всеки 10 грама в повече от фибри на ден намалява нашия риск да развием рак на дебелото черво с 10%. Това е едно проучване, което е направено между почти 2 милиона души, измежду които са открити 14 000 случая на рак на дебелото черво. Мисля, че може да вярваме на едно такова сериозно научно изследване. Сега да направим едно сравнение между така наречената западна диета и
диетата, която ние знаем, че е здравословна, т.е. диетата, която се предлага тук в този център. Обикновено средното количество фибри, които човек приема в днешно време, е между 10 и 15 грама на ден. Докато здравословното количество е между 35 и 50 грама. Аз съм сигурен, че днеска ние ще поемем едно такова количество, 35 и 50 грама. Нашите аки ще бъдат меки, техните ще бъдат твърди. Нашите ще са големи, техните ще са малки. Нашите ще бъдат най-малко 200-300 грама, докато техните ще бъдат между 90 и 100. Ние ще изхождаме най-малко по веднъж на ден, докато те 2-3 пъти на седмица. Нашето време за преминаване ще бъде между 24 и 30 часа, докато тяхното е около 4-5 дни. И при нас няма да имаме запек, докато запека е едно от най-честите заболявания в западния свят. Това е едно обобщение, че фибрите увеличават размера на нашите фекалии, правят ги меки, правят ги да преминават лесно, предпазват ни от хемороиди, дивертикулоза, рак, намаляват холестерола, кръвното налягане, възпалението, помагат да се лекува и да се предпазим от диабета. Те напълват стомаха ни, така ни карат да се храним с по-малко калории, което значи, че помагат да се намали теглото. Те са с много ниско съдържание на калории и намаляват риска ни от сърдечно-съдови и ракови заболявания. Тук има една таблица, която е добре да си я запишете. Изчислено е, че човек, който тежи 70 кг, мъж, има около 30 трилиона клетки. Това са 30 милиона. Докато в дебелото черво на този същия човек има 37 трилиона бактерии. Тоест, така както ме гледате, аз съм повече бактерии, отколкото съм човек. Тези бактерии са разделени в около 50 000 различни щама. И почти всички от тях са изключително полезни за нашия организъм. И ние трябва много добре да се грижим за тях. Във всеки един момент ние имаме около 300 000 паразита в нашето тяло, които си живеят без да ни причиняват никакви болести. Не говорим за количеството на вирусите и за гъбичките. Това са само бактериите, вирусите, паразитите в червата. Отделно от това ние имаме бактерии по цялата си кожа, които също ни предпазват от различни заболявания. Тоест, ние сме като един сандвич, намазан от двете страни. Отвътре и отвън сме покрити с бактерии. Така че следващия път, когато си мислим за бактерии, нека да не си мислим, че това са някакви наши врагове. Напротив, без тези бактерии ние не можем да съществуваме дори един ден. Няма да се къпе. Това е причината. Не, трябва да се къпем. Това е причината бебетата, които се раждат чрез цезарово сечение и от утробата на матката попадат в стерилните ръкавици на хирурга и оттам на акушерката, те боледуват около 2 пъти повече от алергии и 3 пъти повече от инфекции. Сега в някои страни, като Съединените щати, се практикува така нареченото обмазване, защото акушер-гинеколозите и джипитата, които правят цезарови сечения, те все пак искат да си изкарат парите по един честен път и препоръчват на жените да раждат чрез цезарово сечение, които пък се съгласяват, защото не искат да имат родилни болки. Но понеже жените там са така наясно, че нормалното раждане
дава на бебетата едни бактерии, които се образуват само в човешкия организъм, само на жените и само през третото тримесечие на бременността. И те какво правят? Казват, не, ние ще направим цезарово сечение, но преди това ще вземем един тампон и ще вземем една намазка от влагалището и бебето като се роди ще го намажем с този секрет от влагалището, за да му дадем тези бактерии. И така то ще бъде също толкова здраво, както другото бебе, което се е родило по нормалния начин. В момента е много модерно да се прави така наречения фекален трансплант. Това е да се вземат фекалии от един здрав човек, който има много добри бактерии. Примерно, да вземем от доктор Ангелова. И да ги опаковаме в едни капсули и да ги продадем на някой, който има не толкова здравословни бактерии. Това при някои хора е дало добри резултати, тъй като тези трансплантирани бактерии са започнали да се размножават и някои хора са се почувствали добре. Но преди няколко седмици това лечение даде първата си жертва. Един човек е починал от такъв тип лечение. Това идва да ни покаже, че не е добре да се храним с фекалии. Ние трябва сами да си ги подхраним тези бактерии, сами да си ги образуваме, защото моите 50 000 бактерии са много различни от тези на всеки един от нас тук в тази зала. И те не са подходящи за всеки. Нашия организъм и тези бактерии трябва сами да се разберат помежду си. Ние просто трябва да сложим правилната храна в това черво, а какво ще става там, си е тяхна работа. Много хора, когато дойдат в един такъв център, започват да се хранят здравословно и техните бактерии стават малко по-различни от това, което са били до тогава. Но нека да се върнем на това, че те ни дават тези късоверижни масни киселини, благодарение на фибрите, които ние им даваме. Те произвеждат невротрансмитери като допамин и серотонин, което значи, че те ни лекуват депресията. Те произвеждат хормони и невропептиди. Те произвеждат вещества, с които се лекува рак. И не на последно място, тези 50 000 бактерии имат около 3 милиона гена. За разлика от нас, с които имаме около 20 000 гена. И когато нашия организъм, нашите чревни клетки се сблъскат с някакво вещество, с което те не могат да се справят, тогава те чукат на вратата на някои от тези бактерии и казват случайно да имате малко гени от тия, дето ни трябват, и бактериите казват няма проблем. Така както вие може да поискате от съседката малко сол или нещо друго. Тоест има един такъв непрекъснат обмен на гени между нашите чревни клетки и между нашите чревни бактерии. Тоест те са един резервоар на гени, които ние можем да използваме и най-вече нашата имунна система може да използва, когато има нужда от това. Сега, един друг въпрос. Някои хора казват, че когато минат на растителна диета, получават много газове. Особено когато се хранят с бобови или пък с сурови храни в големи количества. Сега, няма да говорим за това как се приготвя храната. Бобовите естествено трябва да се накиснат и понякога трябва да се изхвърли първата, че и втората вода, в която са сварени, но това е друга тема. Става дума за това, че ние, когато се храним с храна висока на фибри, богата на фибри, тези
добри бактерии, които се хранят с тези фибри, те започват да се размножават. Става им хубаво и те започват да вземат по-голямо място в нашето черво. Докато другите, които са живяли там преди това, започват да страдат от недостатъчно хранене и се получава една война между тях. Едните отстъпват, другите настъпват и заемат тяхното място. И когато имаме една такава война, едните стрелят в едната посока, другите стрелят в другата посока, а когато имаме една такава престрелка, се образуват едни такива пушици и нашия корем малко се надува. Затова, когато посетим един такъв здравен център, се препоръчва физическите упражнения да се правят на открито. Има различни заболявания, които могат да направят човека да получи запек или да има кратко или по-дълго, по-скоро дълго транзитно време. Това са заболявания на щитовидната жлеза, диабет, синдрома на дразнимото черво, тревожност и депресия. Тези състояния могат да повлияят на нашите черва, да не функционират правилно и фекалните маси да се задържат дълго време и да предизвикват различни заболявания. Също така много лекарства могат да предизвикат запек. Например, лекарства, които съдържат желязо. Някои лекарства против алергия. Почти всички лекарства за киселини, които се използват. Някои лекарства за високо кръвно налягане, като блокаторите на калциевите канали. И съответно много от лекарства, които използваме против болка и против възпаление. Така че ние трябва да осигурим на нашето тяло едни достатъчни количества фибри и съответно на тях да приемем достатъчно вода, за да могат те да се намокрят, да се раздуят и да си свършат работата. Естествено, не трябва да забравяме откъде идват фибрите. Например, пълнозърнестия хляб има 4,5 грама, овесът 3,5, но погледнете една купичка, това е леща. Една купичка леща ви дава всичките фибри, които един средностатистически човек изяжда за цял ден. Ние казахме, ние се стремим 35-50 грама. Но повечето хора се задоволяват с 15 грама, което е в една такава купичка. Бобовите имат много фибри. Това е фасул с 10 грама на купичка. Една купичка малини има около 8 грама. Една ябълка ще ви даде около 4 грама фибри. Кафявият ориз има около 3 грама за една купичка. Вода и пак вода, но също и физическа активност. Когато нашите мускули не са активни, тогава и мускулите на нашите черва също не са активни. Така че, нека не забравяме и редовната физическа активност. За сега това е. И тъй като обещах на няколко от вас да ви дам тази рецепта за това как да прочистим червата си от тези натрупани, залепени от вътрешната страна прастари фекалии, които може би са там вече 20 години. Използваме две неща, освен тези, които вече изброихме. Използваме ленено семе, не мляно, 2 часа след храна. Поемаме 3 големи супени лъжици сурово, несмляно ленено семе с колкото се може повече вода. Значи слагаме семките,
една голяма чаша вода, вземаме голямата лъжица, гребваме, слагаме ги в устата и пием вода, докато семките попаднат в стомаха. След това грабваме другата лъжица, слагаме ги в устата с вода, ги гълтаме и така 3 лъжици 2 часа след всяко ядене. 3 лъжици 2 часа след закуска, 3 лъжици 2 часа след обяд и 3 лъжици 2 часа след вечерята. Ние си спомняме, че след вечеря трябва да минат 3 часа преди да се легнем да спим, но това не е храна. Това е четката в тоалетната. Целта на тези семки е да се пъхнат между тези аки и стената на дебелото черво. Така както ние, примерно, искаме да махнем тая мазилка и трябва с едно длето да я отлепим. Това е работата на лененото семе. Но това няма да е достатъчно. Трябва също да използваме така наречения псилиум. Това са един вид трици, които се продават в аптеките и биомагазините. В началото на псилиум, хуск, това са различни имена на едно и също нещо. Хуск или псилиум, това е все едно и също. Значи в началото на всяко ядене си разбъркваме една супена лъжица от хуск с малко водичка, става на една кашичка и си го хапваме. Това е всъщност една много добра комбинация от фибри, която след като се отлепят тези аки от там, където са залепени, след това нежно и внимателно, като един булдозер, ги изпраща там, където им е мястото. Хубаво е в един такъв процес да комбинираме и малко активен въглен, 1 или 2 супени лъжици на ден в една голяма чаша вода. Ако не знаете как се употребява активен въглен, питайте някой, който знае, защото той е много летлив и когато е на прах, ако кихнете... Не, първо се слага въглена и след това се добавя водата. Защото ако сложите първо водата, той няма да влезе веднага във водата и ще се разсипе. И точно тогава рискувате да кихнете и той да се разпространи из цялата стая. И после ще кашляте 1 месец, защото той много трудно се изчиства от въздуха. Има таблетки от въглен, има и капсули, но количеството въглен, което ще поемете от таблетките, е много малко. Ако можете да поемете 10 таблетки 3 пъти на ден, няма никакъв проблем. 1-2 супени лъжици на ден. Това е цялостната доза. Да. Понякога 1 супена лъжица на ден е достатъчна, но при някои по-тежки състояния е по-добре да са 2. Това трябва да бъде между яденетата, не като част от яденето, когато пиете вода. Добре, също вечер, но това не бива да бъде причина да си лягате късно. Тези ленени семки и псилиума трябва да се пият в продължение на най-малко 3 месеца. Тези неща са натрупвали години и така лесно не се изчистват. Има пациенти, на които съм ги дал в продължение на 9 месеца, докато най-после вече са изчистени. Това ще ви спести колоноскопиите и гастроскопиите. Един добър рентгенолог може да ги види тези неща на една обикновена рентгенова снимка на корем. Но сега рентгенолозите обичат да правят ядрено-магнитни резонанси, да правят различни други скенери, защото там са парите. Но достатъчно е да се направи една рентгенова снимка и те се виждат много добре, тези натрупани фекални маси. Виждам една ръка, която много дълго време стои вдигната. Симптоми има, но пациентите не умеят да ги разчитат.
Те са неспецифични. Синузит, да, но той вече не е симптом, това е заболяване. Просто чести инфекции, алергии, астма, екземи, разни други кожни заболявания, за които се счита, че са или автоимунни, или пък не се знае откъде са дошли. Хора, които са непрекъснато в едно лошо настроение. Понякога трябва да търсим причината за депресията и там. Макар че тя е много комплексна, затова пак ще говорим. Така че няма такъв симптом, който да ви каже, че имате дивертикулоза. Но в момента, в който ви махнат апендикса, вече това ви е диагноза, че имате натрупани фекални маси. В момента, в който знаете, че имате хемороиди, знаете, че имате натрупани фекални маси и така нататък. Понякога това е просто един дискомфорт в корема. Човека си ходи до тоалет на всеки ден. Някои хора ходят и по 3-4 пъти на ден, защото организма се опитва нещо да направи. Но когато те са така яко залепени като едно тиксо от вътрешната страна, няма значение колко пъти ходим на ден, те пак си остават. И затова говорим за този метод, който работи, но се иска упоритост и постоянство. И ако направите рентгенова снимка в началото и в края на това лечение, ще видите, че има разлика. Но човек започва да се чувства по-добре след около 1-2 седмици. Независимо, че нещата още не са тръгнали, една голяма част се изчиства и човек наистина се чувства много добре.